Всеки път, когато кажем браво за крайния резултат, даваме временна награда, но изпускаме нещо много по-важно. Знаете ли, че така мозъкът на детето получава малък допаминов удар, като лакомство, всеки път, когато го хвалим безпричинно. С времето то започва да търси само похвалата, но не и удоволствието от самото учене или усилие. А така не развиваме вътрешната устойчивост и мотивация, а зависимост от... Вместо да казваме браво за всяко минимално постижение, хубаво да се фокусираме върху процеса. Видях колко се постара, положи усилие, не се отказа, беше търпелив. Това заслужава уважение. Така детето не чака бравото, а изгражда вътрешното усещане за стойност. Нека не забравяме, че е по-добре да не тренираме мозъка на детето с бързите награди, а е хубаво да му помогнем да открие дълбоката радост от растежа и ученето.